Често забравяме, че във всеки от нас съществуват две основни енергии – женска и мъжка. Женската енергия е свързана с интуицията, приемането, съзиданието и мекотата, докато мъжката носи действие, логика, увереност и структура. Хармонията между тези две сили е ключът към вътрешния баланс и усещането за завършеност. Когато едната енергия надделява, може да се появи усещане за напрежение, обърканост или празнота. Но ако се научим да разпознаваме кога имаме нужда от повече мекота или кога трябва да проявим решителност, ще започнем да живеем по-осъзнато и в по-голяма хармония със себе си. Този вътрешен баланс не е нещо, което се постига веднъж завинаги. Това е постоянен процес на внимание и грижа към себе си. Позволи си да слушаш тялото си, да уважаваш емоциите си и да действаш с любов и увереност. Така ще съчетаеш най-доброто от двете енергии и ще почувстваш истинска хармония вътре в себе си. Благодаря ти, че сподели своята енергия и ще се радвам да се абонираш, за да растем заедно. С признателност, Зорница Сребрева.